Eu, ia! Сега кога да ми честно! Аз съм кандидат! Имаме репортер тази вечер. Значи тази вечер да ми допадаше да интервю всички по-малко разбираш ли. Здравейте, господин, добър вечер. Ти сме от Стар ТВ. Стар ТВ? Да снима госпожа Рока Бабучева. Че ме интервю на Сашко? Музикант остава ли? Четели три път. Господин, откъде сте? Камбоджа. От Хана Фарух. Камбоджа? Човек от Камбоджа, да бе. Никарагуа. Питай мене. Какъв сте по-народно, щом говорите български? Международен европейски цигани. Международен европейски цигани, наши планини, зелени, помни зла Марина, нещо подобно. Той това пее. Химна и това е цяпния химн. Разбити цигли. Да, разбити цигли. Не разбити цигли. Наши планини. Обаче имам и друг клиент тази вечер. Здравейте. Да. Може ли да ни обясните как се казвате? Може пула. Това беше глупост от твоя страна. Не, Значи трябва да съвтиним, да се рушим, да се рушим, най-то рушим, ама баш това, ти баш това, буду баш това, трябва да съвтиним, само рушим и ти кажеш това, да става води голя тъжко по мамо. Нам папер, Ама не да проблеми да диски пинджаки направо също. Трябва да съвтиним. Който Се ми руши решал? чак? Ще чекам да много. Така, господин, откъде сте? Миния. Човек е от Миндия, не от Индия, не са бъргали. Каква кола имате? Шофирате ли? Трабант? Книжка имате? Не. Чакай да те кажа, човек. И коса сме и стане, майката аз, защото кило за кило. Левон, тук имам една вода, днеска не е петък, ма. Днеска петък, да. Вчера беше в зелено, днеска в жълто. Не, виж, поначало. Вчера в зелено ли бяха? Мълчи, че ми платила снима там. На майка ти там, Ще гледаш на него. Майка ми спи. На майка ти. Там е! Майка Не е ми спи. тук! Майка ми спи. Значи да Ти се бе ми си представя маса на само. мама в зелено, бе! Няма да прави. Патрона как ти каза, брат? Патрона как ти каза? А? Не знам. Руса хляб и сол да идеш. Руса футка да идеш. Не е така. Той не му ли каза, ма? Да! Я му кажи, я му кажи тук. Само обаче да ми беше. Кажи му, ма. Хляб и само да ядеш руса. Я съм ти се изглежда така! Много ми така! Да не е да се изгледа черните човек. Говорим за други. Значи, по въпрос сега. Днеска не е петък. Петък искам да кажа, че обаче не е деня на будите. Защо си гледа само това човек? Добре, изключение. Добре, всичко ще е там. Черният план беше малко такова претоварено, нали? Ставаш без колана съм. Тя трябва да ходиш с зала. Сега пънат гащите, ама няма значение. Гащи ще отидат. Колана, защото Червена. става дрехтия. Тя слага колана, за да ни вани дрехтия. Продължаваме, тук имаме още един. Ти откъде си шефе? Направо ми мяташ на бос, ще кажеш, че имаш 5 декара място, човек, че работим за тебе маслина. Какво правиш ти? Откъде си, бе? Кебала? Човека от кебала се връща, бе. Чисто нова кола си купи, бе. Отвънка и Марбела е. Последния модел. Марбела, да чема. Беше ли му Ти казал? какво да криеш там, бе? Аз знам, че обичаш момичето, че и къскаш. Знам е как да скарам. От Султана съм. То се от Утана, да скира. Султана, Я изпи нещо за Отана сега. Аз съм Утана, да друга. Ой, се хлабиш вода. И така специален поздрав за Утана, чета. До фонтана. Петлева поздрав, чакай. Дървиш кабак, ти дървиш кабак, Да. Tot на кабак да зорна вода ли? Пучи човека, да Ти за колата кума, бе, да не взеш кума. Дах си. Чакай, бе, човек, бе. Той не е после. После? Той не е пума, бе, брат. Я ще ми кума. Той е пула. Той не е пула. Сбъркал си цифрата, буквата искам да Ти не кажа. виждаш, от кога взе да чуеш, не вижда вече. Там пише кабана, там пише пума и аз ще ми лукума. Там пише... После ще завършава. Ей, ще изкарам вънка! Не. Надал се кучи да плетеш, а аз не би чурате. Чурачето. Търг кучи, Е, закривай, човек. Един поздрав. Няма нищо да се с малко мисълка. Дай един поздрав те. Давай, цицирка да стане майка, лър. Той е майка, тази случи бата, кога го бе това, я. Ма се явя. Че и дъска му се яви. Ма се явя. Амява. Но и претине. Но и притини. Ма се явя. И специален Я поздрав яви. за нас коментата. Последно, ай се намича, там нито бъде, Заебам ти след коментата. Дори. Заебам Добре, да... Дори, а коли бата?
А куримата? А куримата? Ами, Моринча! Așa, să arăt și să faci cum eu sigur știu. Și asta, și asta se duce ca să faci o bucată cu ăsta la sticchiri. Te vezi și ce-o băgat și cu... Pută ce e tot că... Da. Ce-o băgat și cu, vedeți? Asta l-am cumpărat 3 lei de la bazar. Și tu n-au venit 2 ori, m-am că să cu 3-4 lei cu fac. dar cum sedmiță? Avem și aici un băiat, cheamă și mai un băiat, da. Carul curat, picior de miroasă, muci mă duc că-l face. Doamne Sfântule, Viernicule Hristosule! La înțeleg că lucrează. Da, mă, ține ia cont de ăsta, ce mă până la 1, doamne, așa. Așa. Să dăm să-l harmoniu. Bă, de burgat pe Care arătă ultima? Care arătă ultima? De burgat pe ultima. De burgat cu ceva așa. Seama de burgat. Ia apoi istoria de la 4, de 2 lăgiri. Să ține aga la mă. Nu trebuie de istoria de la 4. Și asta îți mă gine să prin cu mine, любовно кидаться. Nu plângea că te iubești de nou la 4. Puteți zângă mă lăsa. Eu te rog să explic. Hai mă, ce s-a întâmplat? Acum trebuie să zic de unul are. El nu știe să scriu. Nu știu. E bine, asta scriu. Hai da. Haide. Dați că ce-mi smeală la партнёрки. Dar ca să facă concurs, nu tu plăți să mă fac. Ia budina istoria. Vedea istoria, tu ești mic. Ești băi vana asta, care a zis-o? Ce-am dăm de fără? Dă-ți acolo, dă-ți acolo. Ce cât e umor, mă? Picior, bă, Sunteți să mai doare să una și piciorul. Sunteți să mai să, mă? Nu e să mai să, mă. Țineți microfonul. Sunteți să mai că la tine, mă? Microfon? O, mă. Dau pamul. Ține microfonul. Da, ce? Eu dau multă proastă să nu ia în gură. Deci picioarele. Care vrei? Ce are mai bun cu eu? Ne ajută, ne ajută. Carata, stima ni carata, da, carata, stima. Ne ajută, ne ajută. И да специален поздрав значи на първо явление за 2011 година от 2010 на 2008 и 2009 има голяма разлика и искам да разберете, че сега става историята на 2011 и на 2010 помежду 2008. Нещо подобно. Бях изкарал пак една история. Айде, давай, продължай. Коментарите след мача. Младежите бъдреяра на потъката с гала. Mai bine pus să faci un la pucotul de ghidinea. Asta, o să mă scăptă. O vezi și o să mă mâncă. În seara asta va объявление, представление, една и та история театрална. Но тя не вечеря. Това беше кодирано, да, знаеш. Да, бе. Няма да го изкараш никъде отдавна. Каквото се знае си, няма да го гледа. Който имаш 18 години. Чакай на видео. Накрая на видео.